профилта си. Мисъл... Това е гениално. Мисъл, като го... Искам като го прочете човек и да си каже: това е моята книга. Това е. И... Добре, ще ви разкажа. Сега ще ви разкажа. Значи... Първо, това е хорър. Хорър, окей. И става дума за... Значи, има извънземни. Има извънземни. И те спускат радиация, която влиза само в атомите на огледалата, защото те са едно специална такава материя. Съм го проучила и НАСА потвърди, че е в смисъл именно такива малки молекулки. И радиацията отива при тях и обхваща огледалата. И те стават радиоактивни. Радиоактивни огледала. И има едно момче, значи главният герой се казва Джими. Джими не е точно модел за подражание, защото е проблемен. Джими понякога не казва на майка си къде отива и прибира се след часа, в който трябва да се прибира. Не е много добро дете, но... То е в смисъл, не може да има само идеални герои в литературата, нали? Не може всичко да е Джак Спароу и така. Значи... Джими се поглежда в огледалото и вижда себе си. Вижда се разяден. Като зомби. Като зомби, което е смесено с Котулу, с Чупакабра, с всичките тия, но смесено, грозно. И той излиза и напада Джими. И Джими е убит от Джими. Джими е убит от Джими. И после... В смисъл, така съм го написала, че после майката ще дойде, нали, така, ще влиза в стаята и вижда Джими и Джими я изяжда. В смисъл, Джими я убива, но не първият Джими, не си не който е Джими, а вторият Джими, който е бил злото в Джими. И така се оказва, това е част от всичко, че по целия свят огледалата са радиоактивни и когато човек се погледне в тях, отвътре вижда чудовищата и те го изяждат, те го убиват. И цялата земя се напълва с чудовища. Но, става така, че Джими... продължаваме да следим Джими, нали? Джими. Той отива при огледало. При едно огледало, отива просто при едно огледало, защото, в смисъл, оказа се така, се забърква с един Малкълм и с една Дженевра и с Пикачу, но в смисъл той не се казва Пикачу, а се казва Дейвън, но никой не знае, защото той се покрива, понеже баща му е бил полицай, но това няма значение. Това няма значение. Джими отива, вижда се в огледалото и вижда себе си, като малко бебе. Вижда добрия Джими. Малко бебе, малко. И протяга ръка към него и бебчето протяга малката си ръчичка към него и да се докосне. Радиоактивна експлозия. Това е силен момент, извинявам се. Много силен момент. Силен. И светът е пречистен. Светът е пречистен от експлозията. Родителите ми не са много богати. В смисъл,
Те са фермери. Фермери са и нямаме много. Окей, нямаме. Това поле е цялата ни земя. И предната година, също тази година, реколтата беше от чери домати. Не се продаде. Мисля, затворихме ги в буркани, ги наредихме в мазето, ядем от тях, защото нямаме пари за хляб. Предната година не продадохме реколтата от краставици. По-предната от фасул. Обаче, аз искам да се махна. Аз ще се махна от тук. Аз ще се махна, защото знам, че има какво да кажа. Окей? Имам какво да кажа на света. И имам талант. Коя е Роулинг? Коя е Роулинг? Окей? Коя е Роулинг? И кой е Стивън Кинг? Никой. Аз имам таланта и дарбата да съм по-велика от тях. Взети заедно. Плюс Толкин. Кои са тия? Аз съм като пророчица на литературата. Окей? Пророчица на литературата. Виж тази химикалка? Това ми е резервната химикалка. Стои ми зад ухото. Ако ми дойде идея, взимам, пише на ръката, окей? Сумата идеи имам. Постоянно ми идват идеи. Все едно съм някакъв портал между литературата и света. Не спира да ми идват идеи, човек. Гледам тази трева и... Ето, вече 3 романа ми хрумнаха. И само трябва да се прибера да ги запиша. Светът трябва да знае за мен. Трябва да знаят коя съм аз. Ще се измъкна от тук. Ще се измъкна. Щом тези автори са могли. Аз също мога това. Аз също го мога. Аз съм по-велика от тях, окей? Съм по-велика. Съм велика. Ще успея.